откриващия кръг железничарите победиха Ботев Враца, но сякаш още тогава се очакваше, че и в двата отбора ще има своите проблеми. И в двата отбора от тогава насам се стигна до треньорска рокада. Но в следващия видеоматериал събираме най-интересните елементи около добора, който предстои на стадион Христо Ботев във Враца. Борба за оцеляване. По този начин може да бъде характеризирано участието на Ботев Враца, откакто клубът се завърна в елита на българския футбол през 2018-та. Пет сезона, в които тимът от Северозапада неизменно бе част от замесените в битката на дъното. Негативна тенденция, която след изиграването на 15 кръга от настоящия шампионат изглежда ще продължи, с оглед представенето и позицията в таблицата, която заемат врачани. Макар и в хода на кампанията да бе извършена треньорска промяна, то подобрение в резултатите на този етап не се отчита. Само една победа за Христо Янев, откакто наследи Даниел Моралес на треньорския пост в 6-те му двобоя до момента, дошла именно в неговия дебют срещу Берое. Оттам нататък равенство и 4 поражения, а разочарованието бе още по-голямо след допуснатата загуба в последния кръг срещу пряк конкурент за оставане в ФБет Лига в лицето на Етър. Въпреки това, бившият футболист и наставник на ЦСКА вижда достатъчно позитиви в играта на своя отбор, но и очерта основния проблем към момента. Ситуацията в отбора е тежка, просто причина, че нямаме точки. Започваме да играем добре, което е хубаво, започваме да създаваме положение, което е много хубаво, започваме да вкарваме гол, което е супер. Трябва да направим всичко възможно, по най-бърз начин да променим процеса, в който печелиме точки, защото на този етап печелим малко. Едва на 44 години, но с немалък опит. Имайки предвид 138-те мача край страничната линия зад гърба си, то Христо Янев знае как да се справи с подобно затруднено положение. Най-пресният пример за това бе периодът му през миналия сезон начело на Пирин, когато успя да изкара орлетата от опасната зона и да запази елитния статут на отбора от Благоевград. Аз съм тук, за да се боря. Казах и на момчетата, навеждаме голите, работим 3 пъти повече, не се отказваме, вярваме в това, което правим. Сигурен съм, че начинът, по който работим, ще ни донесе успех. Следващата си среща Ботев Враца ще се изправи срещу Локомотив София. Столичните железничари също от началото на сезона изпитват своите затруднения. След идването на Данил Дончич начало обаче резултатите се стабилизираха и тимът записа серия от 4 мача без поражения във всички надпревари. Нещо повече, клубът от квартал Надежда успя да запази вратата си суха повече от 400 игрови минути. Постижение, което нито един друг тим от ФБет Лига не е успявал да осъществи от началото на шампионата. Противно на това се развиха събитията в последния кръг, когато ситуацията драстично се влуши, след като Локомотив премина през тежка загуба с 0 на 6 на стадион Христо Ботев в Пловдив. От първата минута тръгнаха нещата лоши по нас. Индивидуална грешка, 1 на 0 за Ботев. И ние почнахме да играеме, как да кажем, нещо, което не се разбрахме в съблекална. Отворихме се, почнахме да високо пресираме, вместо да играеме как сме се разбрали с една организирана защита пред наша вратата. И показахме това последните мачови, че можеме да играеме така. Губихме топки лесно, те ни правиха контратаки, беха опасни и заслужено победиха. Резултат, който ръководството и привържениците трябваше да преглътнат за трети път от началото на календарната 2023-та, след като по-рано през годината подобно разочарование нанесха отборите на Левски и ЦСКА 1948. Имаме достатъчно време да говориме, да тренираме, да се върнем на стария път, къде бехме, а то е с организирана защита, с силни контратаки, с това, което имаме в момента. Ботев Враца и Локомотив София се срещнаха отново в първия кръг на сезона. Тогава столичните железничари успяха да стигнат до трите точки след минимален успех и точно реализирана дуспа от страна на Димитър Митков. Сега битката ще бъде още по-ожесточена, тъй като и двата тима ще търсят максимално бързо завръщане обратно на победния път. Ще станем ли свидетели на радост в зелено или празненствата ще бъдат в червено-черен цвят? Отговорът на този въпрос ще разберем в понеделник следобед. Само началото един великолепен ден в ФБет Лига ще бъде матча между Ботев Враца и Локомотив София. Матч, който очакваме с нетърпение, защото и двата тима имат нужда от точките в него, както чухте от видеоматериала. Но какви са новините около срещата? Ботев Враца определено подобри първоначално своето представяне при Христо Янев, но не се забелязва положителна тенденция, поне що се отнася до играта в защита в последните три кръга и в последните три мача общо, плюс сезам купа на страна купа на България, защото ще видим, че Ботев Враца е допуснал 12 гола в тези три срещи и наистина трябва да подобри сериозно представянето в този елемент. Бран Мендоса
се връща след наказание, след като пропусна матч със Септември София от турнира за националната купа. Не случайно се срещат двете най-слаби защити в първенството с по 29 допуснати гола. След вчерашния матч с ЦСКА Етър спря само на 28, само разбира се в кавички. А Христо Янев каза, ако нещо не се промени, ще се разделим. Ситуация, която очевидно изглежда тежка за Ботев Враца. Какво става в Локомотив София? Там защитата също не е на почет в последните няколко двубоя. Последния гол на офанзивен футболист обаче за първенството беше чак през месец септември, т.е. цял един месец октомври играч в предни позиции не успя да се разпише, така че Локомотив София търси много сериозно подобрение в този елемент. Алан и Филип Аран играх срещу Ботев Пловдив. Ще видим дали ще бъдат на разположение за среща с Ботев Враца. А Данило Дончич след крушението на колежа каза, все едно беше тренировка, така че доста по-сериозно отношение иска той от своя тим, който пък има 4 от 5-те си победи през настоящия сезон с един гол разлика, включително и победата по-рано срещу Ботев Враца.